Здравейте всички, ето пак моят Sony Ericsson K800 модел. Вече преобразен. Ето да не се съмнява, че има си същата табелка стоп на капака. Сложих нови драйвери за камерата, нови звукови драйвери, Light Effects, Shutdown and Start Animation, меню и няколко рамки. Смятам, че това е най-простото и най-по-задължително. Да го включим. Sony Ericsson Walkman Symbian OS. Уж. Това е едната анимация. Спираме. И зарежда като компютър. Странното е, че показва точно, имам точно 1 гигабайт memory карта, модел K800. Да, това е снимка на мен и приятелката ми. Ами, нека първо започнем с менюто. Както виждате, има коренна промяна в менюто сега и менюто преди. Нещо съвсем различно. След това звук. Ето и лайт ефекта. Води се основно лайт ефект. Камерата. Камерата е доста по-добрена. С голям диапазон от ефекти и доста по-добре. Видеото е отлично, както ще видите по-късно. Ето и рамките, които съм сложил. От максимум 8, сега са 64. Като всички са най-различни. Да изберем някоя. Примерно тази. Нали? И както казах, лайт ефекта при включване и изключване. Заключване де. И основно това са подобренията. Не смятам, че друго е задължително нещо. Нека да покажа и shutdown анимацията. Това беше.